Нищо, отиваш и живееш в театъра и живееш в така гримьорна. Драматично, значи, как ясно пише. Е там горе, значи не тук, е там, е там горе, е в е такова. Мали, спиш е така и само по някакво време. Някаква репетират. И над тебе 48 кружки. Не се шегувам. Ти след това какво правиш? Заминаваш за? Или оставаш? А, не, заминавам. Значи аз цял живот заминавам и се оставам. Значи, за съжаление, как се нещо става. Ми се така става нещо, че се оставам. Оставаме. Оставаме. Да. Къде замина? Ами не съм. Никъде тук, тук, да, отивах във Варна. А, ето, нека не се Варна, замина. Човек отива на Варната, за да, да, да усъвърши аз там езика, човек, за да мога да не се бъркам там. Много добре упражнен. Човек, аз съм си оттам, бе. Много време искър. Маняк, 4 години по милиона направо, да са пръснах и там. Как скачаш купа, как влизаш в Олесняко? Не, така е, да, там е много, много хубаш. Варна с много силни години. Добре. И освен това влязох в театъра, в който беше в много, много добър период. Какво значи това? Часа не. Благодаря от това. Златните години. Благодаря от това. Златните години. Еми не, имаше много, списал и Явор Гърдев все още беше на щат и имаше много режисьори, които идваха. Трупата беше в много добра форма. Да. И всички бяха още много задружни. Всичко беше супер. Много. Ама, ти как? Ти, как? Звучиш ми си изкарал много забавно. Почна с диалекта, фанал си златните години. Ти си изкарал много хубаво. Много хубаво. Къде си живял там, между другото? Там много, на много различни. Първо, трябваше да, защото ние отивахме да играем с Русица Дичева от моя клас също. А, ето, Русица Дичева. Роси. Защото тя е така, тя е метър и 57 с дигнати ръце. В душата. Да, и винаги, откакто сме влезли в надфис, тя винаги е с мене. Между другото, много смешна история. Виждам едно много лудо момиче, защото тя, още като влизаше, беше много отнесена, много артистична. Ти се виждаш и викаш много артистично момиче. Да. Такава тъпишонка, много така. И луда по цялата си глава. Но се виждаш, че това е човек, който не е на себе си и просто така. Викам това лудото момиченце, милото горкичкото, как, нали, въобще. Минават всички изпити, отварям вратата вече първи, за първи път, че виждам класа си, отварям вратата и тя седи пред мен, е тук веднага. Първият човек, който влизам и го виждам. Същия клас. Да. И разбирам, че ние 4 години ще спи това лудото момиченце и не само. Във всяко представление ни вкарваха нас двамата и във всички етюди, защото, нали... Ви Крачуни Малчо. Крачуни Малчо, много беше. Много забавна, така неугасваща смешка беше. И излязохме, отивахме да играем във Варненско лято, една някаква пиеса отивахме да играем. И така стана, че ни се обади директорката. Аз не знах, че и на нея ни се обадила. И същия, отивам да се запознавам с екипа, първият човек, който виждам е Роси, която седи пред мен. Те и на мен ми се обадиха. Така че ние заедно вървим през цялото време, вървяхме. И така, и първо трябваше да живеем навсякъде. Първо живяхме в едни гримьорни. Как в гримьорни, бе? Така се живее, значи всички актьори първо трябва да живеят малко в театъра, в гримьорни. Най-различни. Чакай, да, да. Така се прави. Я разкажи за тази казарма. Еми, нищо, отиваш и живееш в театъра и живееш в така гримьорна, която там има ни разтегателни диванчета, в които ти битуваш, съществуваш и правиш каквото решиш. Но това беше на първи етап. После казаха, вече не може в гримьорните, трябва да си намерите място и ни изгониха от театъра. Вие сте взимали много пари? Еми, не, нямаше много пари, така че те някакси, ние не можехме да си вземем, нали, цял апартамент или нещо такова. Стаички си вземем си някаква стаичка и примерно имахме... Аз си бях взял една стаичка. Мътя тази стаичка с някой или е как... В част от апарта аз живеех първо с най-различни смисъл. Аз съм много квартири съм сменил през това време. Но едни от най-интересните, нали, с една баба и с един дядо живеехме. Дядото беше на легло, бабата го гледаше. И аз живеех там в една тяхна стаичка и бабата беше, защото тя даваше под найем, има собствен електромер и така нататък. Тя казва, обаче ако ще се къпеш и ще ползваш духалки, тук е допълнително, защото примерно беше 150 лева. Ти вземеш 300 лева, да. Но 150 лева даваш за стая. Не. И тя каза, тук е допълнителни някакви неща, ако ще правиш, ще плащаш допълнително. Аз викам, не, няма, само стаята, въобще няма. И се къпех, примерно много дълго време, само в театъра и само в това, за да тук да мога да спастреш някакви неща. За да вижда, това е интересно. Да. И това всичко, нали, ние старахме така някакви 2-3 години до момента, в който аз не отивах. Ей, това си е доста време.
Сега, да, сега звучи като е някакви 2-3 години. Това е много време. Да, да, особено всеки ден, като ти се случва. И, и, и добре, да, как... Другата част от живота? Аз отивах, избушки един път пред директорката и казах, че това няма да стане и ще тръгнеш да направят, защото ние не сме, не мога да... Това и това и така и така, защото ние пе, има 30 дни после, които трябва нещо и да ядеш. Ето това, това исках да кажа. Всеки ден се оказа, че трябва да ядеш. Значи, лакоми, бе, те, матик, лакомите. Как са го понаправили? Да, бе, мати. Страшна глупа се това и си ядаме. И казахме, че няма да мога така. И те... Пак ме, значи първо почнаха някакви неща да си правят, пак ме вкараха в една стаичка. Ама в театъра? В театъра, само че този път не в гримьорните. Из... Освободиха ми се, че от някакви деловодство някои излезна. Бей да отръкши пидим. Аре, бей от тук са кабинета, му разрушихме, някои влезе, някакви се посъбраха се, посместиха се и живеех в една стая, в която първо те бяха, значи прести си, аз съм, нали, аз съм... 90 и нещо. А, 2 метра да, човек си. Да. Те ми бяха сложили едно кресло, е такова, дето се разгъва, нали? Което аз като легна, мен краката са ми още половин метър надолу. А, ли, ти си спал с една? Еми, горе, долу така, аз го пресекам. Аз викам, това е абсурд. И една вечер, защото те ме заключват там в театъра, ти си сам в театъра, аз викам, да, така ли? А това е Червения театър, който е операта. По-познат във Варна като операта, но той си е театъра. Да. Всички го знаят като операти. И операта има собствена част. Аз викам, така, сега отиваме, няма да вземе тук. Един диван, има такъв огромен диван. Сам го примъквам към стаята през нощта от оперната част. Значи, не а ти носиш по стълбите? По всичко носи. Значи мога да носим на, на бой, на обиди. На, всичко. На дивани мога да носим. На, без, на без пари, гле. На без пари мога да носим много, да. И както и да и сложихме го този диван, го сложих. И слава Богу, че вратата се отваряше навънка, защото отваря се навънка и ти влезеш в един диван, който, да, който обикаляш го от тази страна, стигаш до една мивка, защото нали, в такова. Имаш една мивчица, правиш още една обиколка покрай стената, стигаш до едно от тия сглобяевите, бях си направил тия гардеробчета. Да. И това е всичко, което... И едно прозорче. И над тебе 48 кружки. Не се шегувам. 48, защото той е висок таван, пуснати от тия кръглите кружки. Да. 48 броя на всякъде. Списал ти викаш, кой му е хрумнал на това? На... Нали? Не, защото с две ще да е чудесно. 48 човек. Ти не мога да повярваш. Е, така, цък. И аз ги използвах всичките за простори. Викам, поне ще се съгнадеш. Нещо, така и така сте тук. Да. Нещо поне да свърши. Да. И така и там поживяхме още година и нещо. Ма чакай, бате, ти си живях като на реката. Извинявай, че на дивата река. Ти си живях като на дивата. Ама гледай, та опера, но се не знае. Спиш си е така, са в Антона на операта бях аз. Да, точно. Абсолютно. Спиш си е така и само по някакво време. Та-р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 а-
Имаше, да, имаше много хубави неща. Освен това мога да репетираш, когато си хронен. Когато... Там си изкара колко време? Година и нещо изкарах там. А преди това си бил по една година и половина? Една година и, да, и нещо изкарахме така на криво ляво. А и след това обаче... се е ставал актив. Ама и след това обаче и казаха те, викат, защото викат, да, вече ни трябва това нещо, ще ви вземем квартири. А, те са се организирали. А, ето го. Ето майката театър. Драматично. Значи, виж как ясно пише. Е там горе, значи не тук, там горе е в е такова. Мали, това наистина точно като фантома си бил, да му казвам. Казвам ти, значи много добро място. Освен, че познавам целият театър, го познавам из основи, да, от всякъде го познавам. И... Абе, и това са били хубавите години на този театър. Много хубави. Чакай да се върнем, че това бяха златните години. Много хубави бяха. И... Как се казва драматичният театър? Стоян Бъчваров. А, така, на кой? Актьор, бе, как? Ама кой сега познаваш такъв? Знаеш ли кой познавам? Ути, бе! Не, Ути! Не. Той е напротив, Ути ми разказа, тук ми беше на гости. Така ли? Да. Какво е Стоян той? Стоян Бъчваров е как? Дядо ми каза, че му е. Дядо. Че е дядо на Ути Бъчваров. Направо наистина, ще ти разкажа друга история, после ще ти разкажа, в която аз като завършвам, даже не завършвам училище, ми още съм някъде в училище, отивам да работя, защото завършвам курс за барман и сервитьорче. Едно странично дейност развивам. Ама ти според мен си имал нужда. Еми не знам, нещо... Викам, ще се сертифицирам поне да го мога. Да. Така, сертифицира се, отивам да бачкам на едно място. И се оказва, че почвам да работя за примерно дъщерята или не знам кой на Стоян Бъчваров, защото тя вика, ти знаеш как се казва, ти вика си, значи трябва съм бил в надпис, трябва съм бил, защото тя вика, ти си актьор, нали? Аз викам, да, актьор съм. Тя вика, знаеш как се казва театър във Варна? А, така.
Стоян, Стоян Бъчваров. И да. Той ми е и Фоси. И така. Така че аз още от тогава някак си са първите ви срещи с как се казва. Виж как, да, верно. Как... Ама това е много преди, разбираш, това е много, много преди въобще да се случват нещата с този театър. А ти си бачкал тук в София като барман някъде. Да, е, то не, ти не мога, като си студент, е, ясно, трябва да, да нещо трябва да си. Ама Надвис не е така, защото в Надвис е много ангажиращо. И много от... Времеемко. Точно така, времеемко е. И няма много време за такава работа. Няма, ама това ми значи трябва да още допълнително. Си, ти си амбициозен, бе, браво, бе. Еми, млад и амбициозен. Са вече не толкова. Са само амбициозен. Сега само амбициозен. Еми, да, защото повечето ми приятели, които са в Надвис били, по това време не работеха нищо. Стоеха си дома на покойника, бате, биричка цигарка, биричка цигарка. Аз как ги гледах. Виках, пичо, е никаква надежда не виждам за вас в живота. Но... Действайте, няма ядо. И... Ама може и така може. Ние сме, вика, в Надвис и пуши и пие си там. Това викам, не знам дали си в Надвис, знам, че си на покойник. Аз като мина сте се тук. И така и не станах актьори накрая. Де? Бех прав аз. Въпросът е от кръга, защото те, такива актьори, те се събират на кръгове, те са като пластове такива, насъбират се, после правят, нали, нещо такова и така се случва. А ти ми звучиш като човек, дето не е бичил много на... А, бичил, защо? Това си бичиш, това има очарование. Не, той има разстояние между часовете и си има стои, бичиш си. Можеш там да избичиш някой част. Цялото студентство там. И зависи какво искаш да направиш това. Значи... Е, затова ти казвам, че що да. Си намерил време и да бачкаш. Ими имаш хорариум, значи аз имам часове, които трябва да... Даже трябва да... После викам, ще ги шиткам днес. Та така. Значи сервитьор. Къде си бил тук? Аз сервитьор, извинявай. Барман си бил. Барман, че и сервитьор. Къде си бил? На различни места имаше едно в едно А, едно заведеница, където известно време. Едно А. Младост едно А. Това е от среща срещу младост. Аз съм бил и също и автомивка, и защо много неща съм. Бачкал си в автомивка? Да. Я разказвай, разкажи ми ти неща. Иди, шо, е, това не е интересно. Но иди, актьорството знаем го. Веднага мога ти кажа. Значи човек, който идва с много лъскава... Кажи ми как се бачка да на автомивка, да, му разкажи. Да, идва човек с много лъскава кола, от сега ти става ясно, че това ще е проблем. Нима? Да, това не е на бъкшиш, на проблем е. Искам така, че никога човек с така сготина кола, който идва и колата му струва примерно 11 100, никога не ма ти остави 20 тики, не ма ти остави. Освен ако не си откранеш някъде, някъде от зарата, някъде от някъде изпаднал, някъде е там, е така под сега. Мама ти, дай, сай, сай, да го натовариш. Ема нещото, той с... Аз винаги си мисля, че те остават по много и викам, техни мускат колите повече. Не е само проблем. Тук е тук, бе, тук, що не си го оснал това, бе? Гледай, какво е това, бе? Бати. Дребнави. Много гадни. Хората с по-нормалния клас са по-човечните хора. Само лятото ли си бачкал там? И то беше, аз не изкарах много, така не, че някакви 3 месеца нещо, е такива къщички, някакви, защото ти се... На тия хора за зимата, бате, за автомивката. Зимата е... Лятото иди до иди, ама. Да, мисля, че лято, аз лято закачих. Не... Това пак ли някъде си измодал се бил? Маус, маус, да, да. Аз... Е, то маус ти е... Но, всичко да ти е по-близко, нека да ходиш на работа, нека да на майната си. Такова. А там... гаджетата си ги фащаш някъде в другия край на София, а че работата да е по-близо до мен. А защо почна на автомивката? Що не си започнал Содоледи? Ето, понеже казах. Аз продавах Содолед на Софийския университет. Защото не бях толкова креативен. Имах проблем с въображението. Той се струваше много неангажиращо. Нищо не се обясняваш, нито какво. Просто ти си...